Здравейте! Така, понеже реших да говоря за дебилните хора, като може би мен. Това са хора, които говорят като мен. Просто те не знам какво говорят. Да. Може би, когато един човек те гледа и ти се чувстваш някакси неудобно, защото правиш най-дебилските неща на света и си единствения, който ги прави. Има много малко хора като теб, които е много странно. Да дебил е някакво много странно. Да. Къде е ластика? Да, в момента, когато той се смеща, а то е върху теб или в теб или да. Добре, да. Странно е да си дебил, защото е странно. Я знам. Някакво, я знам. Тоест, да си дебил е яко. Тъпото е, че има малко хора като. Ако, примерно, взема един портал и то целя с него, какво ще стане? Ще заболи. Добре, това ли няма никакъв смисъл. Да дебил е яко. Наистина, много яко. Но, че пак мога да репетам това, ма ще се изморя. Но, нали? Айде, малко само. Слушай Радио City и през мобилния си телефон. Влез на city.bg и стиги безплатните приложения за iPhone и Android и слушай Радио City, където и да се намираш. Мъцки, бъдете дебилни, защото е супер яко. И да. Бъдете дебилни, защото сте дебили и обичате да дебилясвате. И дебилизма е нещо много дебилно.